Пресли чат, дайте къл, ще пътувам до Залцбург, с кое ми трябват места за хапване, калкулатор за тол такси и в евро и сръбски динари и въобще съвети за пътешествието. Гледах бензиностанциите в Сърбия, често казвам, цените ме накараха да се опуля. Тия не бяха ли значително по-бедни от нас, кое това гориво 4 лева литра? What? Горивото в Сърбия е по-скъпо, отколкото в България? Също така, възможно ли е да прекуси границата с Сърбия, да стигна до Хърватия с един резервуар? По план ще се спи в Загреб. Минаско, цялото това нещо мога да ти го направи чат GPT. И да ти го разпише, не се ебам. И може да го накараш да ти даде Google Maps локации. Казваш му колата, модела, маршрута, крайната цел. Не, това ще платим, да? Просто познай колко харчи колата. Да.